Вселенски патриарх Варфоломей, с почет и уважение за приноса му към цялото българско общество, със званието почетен гражданин на Пловдив. Председател на Общинския съвет Илко Илиев. On June 24th, has made the decision to announce Bartholomew I, an honorary citizen of Plovdiv, with respect to his contribution to the entire Bulgarian society. Уважаеми пловдивчани, имам още едно огромно удоволствие. Общински съвет Пловдив на основание решение номер 252 на Общински съвет, взето с протокол номер 18